Къде е нослето? Не. Рошко, къде са очите? Не. Хайде да покажем ние нослето и очичките, устата и ушичките, крачета и ръчичките. Гледаме ни с две очички, имаме си ние две очички. Виж, виж, летят пчелички, виж, виж, жълти звездички. Имаме си ние две ушички, чуваме ни с две ушички. Чуваме как пеят птички, чуваме шумът на рекички. Имаме си ни едно носле, туке, хоп едно носле. Ухаят пъстри цветенца, рози, здравец и лаленца. Имаме си ни уста, говориме си и ядем с уста. Песнички си пеем и ядем, вкусно, ядем. Имаме си ние две крачета, скок под скок. Тичаме хоп, скок под скок, хайде хоп, скок под скок. Имаме си ние две ръчички, пляскай, пляс. Две ръчички, махай с ръчички. Хайде да покажем и пак. Къде е нашето носле? Къде? Тук е нашето носле. Браво, тук е нослето, тук е. Хайде да покажем пак. Къде е устата? Тук е нашата уста. Тук е устата, тук е. Хайде да покажем пак. Къде са нашите очички? Тук са двете очички. Тук са двете очички. Сега да покажем пак. Къде са ушичките? Тук са двете ушички. Тук са двете ушички. Хайде да покажем пак. Къде са нашите крачета? Тук са двете крачета. Скок под скок, хоп с крачета. Хайде да покажем ние. Къде са нашите ръчички? Тук са двете ръчички. Пляс с ръчички. Това е нослето, това е устата, това са очите, това са ушите, това са краката, това са ръцете, това са очите, това са ушите. Хей хоп, пляс, скок под скок.